Aleluia, Gila Basare, Okule Sitsoa Vela. Aleluia. O develto menser. După cingeam chiar muzica tačno te našen. Drago me da je dobor govori name rad, bud me drago da aljena nočere devlestvo, tešno neno lafi devlestvo. O kva nalo, o develženo najbolje, o develi levolini, leso prostini, a na srkanđirite telja nama rošero. Това не е тишина, pre nego sokliniнаja, a nek uvodno predinu lafi kva ima kratko tešunel. I ne dok teljardото še rožar. Razmislim ko te grešinđana dje. Dobro. Razmislim ko te grešinđana dje. Šedin džanar manja, šajnjan lohodja me, šaj svađinđan tu teromnja, terome, rodo dvelto prostiniće. Очистим то вило рад. Очисти твоето сърце тази вечер. Ова два коа. Бъди този, Госпостави неек контакт да влея. който ще се свързваш с Бога. А тя молитвени тишина, коя черая. И тази молитва, която имаме сега, директно си ту приступ англодавел. Директно се вързваме с Бога. Jer odevелđеното вило е рад соро да е тренутно ква момент. Защото Бог познава твоето сърце и това какво търсиш от Него в този момент. Дела шум. Ме пенянгри молитви, ме прелянгри молинаото. Молинаото дел и доде отговор Исусе Христ. Молинито ми душа дел. Чор делото помазанju предерто народо дел. Шуни молитва кроз милост кло дела молинаото Исусе Христ. Jer njan devel baro, sveto i njan svemoguću. Isus eseno silno, moćno, anav. Šaj se reo čovjek baro, amin. Slave devles. Interesantno stvar ka prava je predivno stvar ka prava od to priče Solomunove. Koja veoma kratko. Prava kadri. Priče Solomunove, 3. stih od 1. 3. glavu. Od 1. Шунен се опенела. Читинджали неко причи Соломонове. Кой читал притчи на Соломон? Два и нещо предивно. Сокаджанчере почнете читинен. Това е нещо много красиво. Шунен се опенела. Сине мой, не забравяй науке мое и заповести мое, нека хране сърце твое. Пеним права. Тудок читине и Библия. До кога читаеме Библия? Тудок читине и Библия. И Библия храни ни то вило. Библия храни твоето сърце. Са шукар стваря. Са много добри неща. И тънето шанса два моментите грешине я два диве. И ти нямаш шанс да грешиш този ден или този момент. Пенела пази то вило, Пенела. Казва, пази твоето сърце. Пенела храниле, Пенела мелафе, Пенела. Казва да го храниме със Словото на Бога. Пенела, jer ću ti doneti, Пенела, дух живот. Казва, ще ни даде дух живот. Добри години. Добри години. И мир. И спокойство. Валяне, че ли шукар стварено ква берш? Търсиме ли хубави неща? Валяне, че ли шукар стваря охрабро? Шуно лафи да влесло и живим палолесте. Трябва да чуеме Словото на Бога и да живеем. Пенела, кадато мир, Пенела. Казва, ще ти дадем мир. Буд пути кя Берлина неламже немир. Много пъти Берлин ни дава немир. И си ли каса нела мир? Има ли който получава мир? Мене веруинава. Аз не вярвам. Туджа е мирно кибути. Ти отиваш спокойно на работа. Али първо са да си ни по шефа изнервиринито. А първо какво се случи? Шефа и ту нащите са чуенето мир. Що се опинало от трито? Милост и истина нека те не оставя. Привежих себе на гърло. Опиших на плочи сърца своега пен им права. Рад. Тази вечер
Доко преляво диненеме славлjenje. До кога ще сме в халение? Пендела. Кажи, Господи, Мангава то лафи. искам Твоето Слово Те пандав маено вило. да вържем в моето сърце. Пен те урежинав то лафи маено вило. Искам да пазим Твоето Слово в моето сърце Те живинав пен туче паливоля. и да живеем по Твоята воля. Пенела. Тек тад, kada ke o milost i mo šukar miso anglo devel i manglo manuša. Penim prava. Братя и сестри, O lafe de vleso, Словото на Бога, kidi čereno vilo tuče, когато имаш в Твоето сърце, odvelo bi činiće blagoslov, Господ ти обещава благословение. odvelo bi činiće večno životi, Господ ти обещава вечен живот. odvelo bi činiće mir, Господ ти обещава мир. sao kvasuće potrebno. И всичко от това, от какво се нуждаеш. I rad dok džajeno slavljenje, И от сега до кога ще сме в фаление, dok slavi namare devle, до кога ще хвалиме нашия Бог, ov hrabro, бъди храбър, te moli ne džar, да се молиш така. devla moli navatu, Господи, аз те моля, rodave rad klo lafi, търсим тази вечер Твоето Слово te pandav majno vilo, да свържем в моето сърце i kad kek blagoslov. и ще виждаш един благослов. A na tu šta te slavi namare. Нека да се изправиме, да ставиме нашия Бог. Ljubav bari, čežnja bari, a me kuće motovanja. Niko naš ti, Sara mende tu te slavini, vas dava me osta, pa dava me jača, samo tu tar mislijava Isus. Ljubav bari, čežnja bari, sebe tu tar mislijava, niko naš ti, Sara mende tu te slavini, vas dava me osta, pa dava me jača, samo tu tar mislijava Isus. Hosana, Hosana, zaređila baja Hosana, devla Isus tu i nam. Hosana, Hosana, zaređila baja Hosana, devla Isus tu i nam. Ljubav bari, čežnja bari, a me kuće motovaja. Niko naš ti, Sara mende tu te slavini, vas dava me osta, pa dava me jača, samo tu tar mislijava Isus. Ljubav bari, čežnja bari, sebe tu tar motovaja. Niko naš ti, Sara mende tu te slavini, vas dava me osta, pa dava me jača, samo tu tar mislijava Isus. Hosana, Hosana, zaređila baja Hosana, devla Isus tu i nam. Hosana, Hosana, zaređila baja Hosana, devla Isus tu i nam. Hosana,
amare devlete slavina. Narodom se kavađera, narodom se kavađera, samo kađi lava, devleka slavina, samo kađi lava, devleka slavina, samo kađi lava, devleka slavina, samo kađi lava, devleka slavina. Алелуя, Исус, алелуя. Ече девли е рад трджува, Господе, на гледате на весте и моли нато понезно, Господе. И захвали начи, Господе, си кия рад. Хвала Ти, Господе, си кликанджери. Хвала Ти, Господе, ско славње. Хвала Ти со Дух Свети, Господе. Нека то Дух још више слини пе. Деаме, Господе, то Дух Ти сила, Господе, Исе Христе. Ту водин, ту благословин. И Ти канджери благословин, Господе, Исе Христе. Некол ту чеки слава. Амен, Джеко благослов. Халелуя, Исус. Халелуя. Ще и дарите слави нам реđи да девле. Амен. Халелуя. Šetam ja ulicom sam i slušam ja Božji glas. Oh, haleluja, haleluja, dragi Isuse, hvala Ti što čuješ molitve. Oh, haleluja, haleluja, Isusa mi molimo, Isusa da molimo za naše grehe, ispuni naše molitve. Isusa da molimo za naše grehe, ispuni naše molitve. Što
Рате вечера помежи, доки няма жарно присутността на Пандама реча, о духе да влезе да те. Джедай Библия вечери, кедлеете му ли не? Когато вземаме да молиме, Пенела джар, Библия не учи така. тражите най-пред царство небеско, Пенела. Да търсиме най-първото царството на Бога. Пенела родено царство и девлестро. Да търсиме царството небесно. Пенин права. Братя и сестри, Мангалата поделина в туменцера и клафи, коя Пенела на Псалам 27.1, Пенела 23.1, Пенела жар. Господ е пастир мой и нищо ми нече не остаяти. амен. Пенин права. От царство небеско. Царството небесно, Управо налазили пено Исус Христ, ка се ту е рад молинея. заправо намираме в Исус Христос, за кой се молиме тази Е вечер. рад тов храбро, вачер ти мука, то бол, ти потреба. Тази вечер бъди храбър и кажи твоята мълка и твоята нужда. Ако грешинджан род отвел то простиниче, Ако си грешил, търси Господа ти опрости. отвел Пенела, Господ е пастир мой и нищо ми нече не достая ти. Амен. Сасо на дестоиниче, сасо че потребно. Всичко, от какво се нуждаеш, Е рад то да лестар. тази вечер търси от Него. Доктрина славлjenje. Молин, роде. Молин, роде. Моли се и търси тази вечер. Ма дозволи не рад ти ковече чучо. Не позволявай да си излезнеш празен тази вечер. Ма дозволи не рад ти ковече чучо. Не позволявай да излезеш празен. Роде ти потреба. Кажи му твоята нужда. Ваче сочеваляни. Кажи му твоята нужда. Халелуя. Халелуя, водинаено славлjenje. Джединаено славлjenje. И радка джилабаик джилив, коя пълна душа и са, девло мануша сонашти. Понекад и от доктора нещи, омануш нещи, але одевел шай. Амин. Одевели най-боро, лекар над лекарима и оле се припадини слава и величанство како свето. Шайте, лако присутно се девлесо. Халелуя. Слободно пането ме реча, вазето ме рева става пред. И родене девле. Халилуя, Исус. Халилуя, Исус. Duša i sadeva, omanuša našti, Халелуя. Халелуя, дела душа и са. Халелуя. Duša i sadeva, i čere Jakova sta, i puvo čerina, duša i sadeva. Tuas deja emulen, enamormen izcelinija duša i sadeva. Halleluja, Isus. Halleluja. Duša i sa, Isus. O manuša su našti, o lekari su našti. Duša i sa, devla. Jer tu njam devel, koa dela. Devel, koa šumela. I hvala će, Isuse. Neka to duh odini. Neka to duh izlijini peki kanđiri, Gospode. To duh sveti. To duh sveti, Isuse. Ti sila, Gospode. Ti sila, Isuse. Halleluja, Isus. Duša i sadeva, o manuša našti, a duša i sadeva. Ako tu ne dorinava, a na plana
očerava i mešaj sam. I pluvočerina rušaj sam deva. I kuzdeja emule enjom bormeni celine ja rušaj sam deva. Hallelujah, Jesus. Ġeledok ġilġamak jaġilib. Apandam reċaw duhi devlesu te. Eu sentirá o duhi devlesu sърпенеламе. И притча налазини пани Библия. Тази притча намираме в Словото на Бога. От окоро мануш. От слеп човек. И джилиби неле Тази притча, девлату шайса. тази песен беше, че Бог може всичко. Шурено девласо черджае короре манушесе. И чуйте какво Бог е направи за слеп човек. Одевел шунджале стро гласо. Господ е чул негов глас. Але одрумало народо пенеле короре манушесе. Ама хората казаха на слепия човек: Мавичим бетунян короро девел тут пашка дикел. не дей да галамиш, Господ и баш тебе ще те вижда. Пени права. Братя и сестри, Одевел магела бащи молитвата шунен. Господ иска баш твоята молитва да чуе. А кя е предимно джилиб, И тази много красива песен, коя е перди сила, която е изпълнена с силата, коя е чачутни джилиб. верна песна, Jer je odeveli dva koja dela sa. защото Бог е този, който дава всичко. Ali sad ja kužva o Isus i rinđakoro koro romanuš. И между много народ Исус е чул слепия човек I počelik interesantno pitanje. и го пита един въпрос. Odeveli rad počela тут isto pitanje. И Господ същия въпрос и тебе те пита. Penela so teče ravče. Казвай какво искаш да ти правим. So mange teče ravče. Какво искаш да ти правим. Rad vačer Isuse se so mange teče ravče. Тази вечер кажи на Господа какво искаш да ти правим. Oko romanuš penela. Mangao te dikao. Слеп човек казва: аз искам да виждам. O Isus ne moli džapele se. Исус не се е молил за него, Ама čerđatel je kao autoritet. ама му е говорил с авторитета. Neko vela džahar. Нека да стане така, Srtu so veruine. както ти вярваш. Peni prala. Братя и сестри, Okoro ropre džapeča. и слеп човек прогледа. Дали tu je rad veruine da vas odevelva čerđače. Вярваш ли ти това тази вечер? I rakjađi li penela. Devla tu šaj sa. Защото тази песен е говорил, че Бог е всичко възможно. Peni prala. Братя и сестри, Eratu da pravela per riznice. тази вечер Господ отваря небесата I čorela po blagoslov preder tute. и сипа своето благословение върху теб, Upreder te prodicate. върху твоето семейство I proder sa okolen kastuvuline. и върху всички, които ти обичаш. Erat nastavinte moline. Тази вечер продължавай да се молиш I ko se ti ne oblagoslovite vlesno. и ще усещаш благословение на Бога. Алелуя.
и рад ко джиловек джилиб, којато неле е рад алју. Вачерте да олесе рад со сетуањави. Halleluja. Со сињаната вачерско клодевел, Halleluja. со валјаничи, со сетуањави Halleluja. кога Алелуја. Моли не доле, слави не доле, одевала те од духа те и сила те доле се. Isuse,
tu, Jesus. E chiargili pripadine skomorodovel. И вечери кокочия пелю. Ко се тини толо Дух Свети? Ко се тини силе да влеси? Ко се тини те перел кокочия? Слободно нека перел. Ма доде напор ско Дух Свети, ма доде напор, ма духа, ма препирин тут. Jednostavno per, ма дик кой золотуте. Роди силе да влеси от Духа Те и сила Те. Амен. Амен, Исус. Халелуя, Исус.
Амин. Халелуя, Исус. Халелуя, Исус. Симен панек, джили те слави нам рече в деделе. И те чувак обожаване. Халелуя, Исус. Джили вичим пе девле молинава. Молине не рату маре девле. Халелуя, Исус. Халелуя, Исус. Акијаджи вечери е девле молинавате до таквинима. Опитање калим пене джиманде им джимтуте. Дали ме им ту веруинаја да одевел шајте до таквинаме. Ани Библија е сијек феноменално прича. Ке до Мојсија и калджајда родо ото Египа. И онда легло море баро проблеми. Тиринем палал и войска му ударлен. И онда де си ни пејек стваро. Пенело Мојсија джихар. О народо лејате паничини. Пенела соси и калджанами на Катар. Боли пенела те чувадари и те бера. И онда Мојсија пенел де джихар. А тиве кадике о чудо е девлесоро. О питање джиманде ни туте брали пене. Дали ја бе шајте ни као чудо е девлесоро. Халелуя, Исус. Акијаджи ли пенела и девле молинава. Моли не девле. Пело не ви леа. Права се ти мука. Вачи рокова со духалату. Вачи рокова со родеото деве. И кадикео чудо е девлесоро. Халелуја. Халелуя. Слава Ти, Исус. Халелуя, Исус. Devle molinava, te dotaknima, te razvejate i selima. Devle molinava, te dotaknima, te razvejate i selima. Međana, Doratka pinđa, zbog moje, Isuse. Халелуя. Халелуя. Алелуя, Исус, амен джана и веруняја, Господе. Докторат, Господе, тавдинджа с Богоменđe. Хвала Ти, Господе, со два Исусе. Хвала Ти, Господе, со кло животија, со кло дух. Хвала Ти, Господе, со Христеско са, со чинине и со качинине у будуće, Господе. Благословен, Господе, Ти канџири. Благословен, Господе, Те народо. Алелуја, Исус. Devle molinava, te dotaknima, da te ja te dotaknima, veruinava, da sa sukaroda, Isuse si koana, da saka dobinav. Isus, šumi molitva,
Prati na vadro, Iisuse soro. Prati na vadro, Stepine soro. Prati na vadro, Iisuse soro. Prati na vadro, Ciste vile soro. Ciste vile Ako te rovam, ako te patinam, mangava tovav, zalodevem spasi me. Ako te rovam, ako te patinam, mangava te ovam, zalodevem spasi me. Pozivam da provedore i prenavovati da i vera, a vera otošuniva ovati da ves. Upravo, ako vam propoved svoje jeci, treba zlijela, treba jakima ljela. Treba da dati mudrost i treba tebi duha. Амен. От 9 месеца са риенци. Господ със сви вас. Драго му е да шайте, тържуваваката е част, ма е prvenstveno привилегия. Драго ми е да вечерас мога да стоим тук и да имам привилегия да вам pričam o Словото. Ali drago mu je isto da dikavай маке пралеле с ромня, от девелника благословени тумен. Драго ми е да мога да виждам нашeg приятеля Макija, njegovu suprugu. Пало първо пути, али от девелника благословени тумен. Mi u Srbiji služimo zajedno pri Boga. И ако вас съм ангело правите поделени туменца, Ono što искам вечерта да поделим с вас, налазини педженелникай, nalazi se, znate li къде? ани Библия. U Библии Запеде, ано таблетнино, я. или u таблет. Окей, само те ръкав. Предивно девели сиемен. Морате вечерав похвалинава е пралено, ославление и неле дивно. Осети сали и сила е девлесири. Moram da kazvam da pohvalim bratija koja vode hvalenije, da je sila Božja bila tuka među nas. Окей. И ако вас омагавате поделина в туменца, Ono što искам вечерта да поделим с вас, живина едно свето, živimo u sveta кова изпуниме са борбе, невидлива борбе. koji je ispunen с nevidljivi borbi. Борба ано ум, Borba vo tum, борба ани породица, borba u porodica, борба ани канджири, borba u crkva, борба ано друштво. borba u društvo. Често пути Puno puta осетина е притисък, osjećame pritisak, осетина е дар, osjećame strah, осетина е обезхрабрение. osjećame obeshrabrenije, И си имаме сумня. imame sumnja. И санаджана, Не Какво знае. сега? котар са дала ударци явена. Odakle всички тия ударци Идват. идват? Егана, о Павле Аниекя посланица в Диесука Радинала, Павле, у този посланица, koja će вечерта да говориме, си каямен нам говори да амари борба нашата борба на не прекалорат, хем прекаломас, не е кроз кръвта и кроз месо, на не противо мануша,
не е против хората, не против системи, не е против система, веч против духовна сила таме. веч против духовния сила и тама, Кола делуйнена, ано кава свето. кое делuje тука у света. А дале се Павле пралим пене, вачерия менже даваляни те... А дале се Павле, Затова Павле казва, да наваляни те победина, да не трябва да побеждаме кроз амари снага, хем кроз амари воля. кроз наша сила и кроз наша воля. Веч даваляни Вече да трябва те оячинамен. да оячаме Ано Исус у Исус има ни сила от телесири моч. и усила кроз неговата мощ, сила. И исто сър овойнико, кова наджала ни битка, Исто както войник не идва в битка бизо оклоп, без отклоп, а джахар амен, валяни те живинано кава свето, така ми трябва да живееме тук у свет. то ест наштите живинано кава свето, Тоест не можем да живеем от тук у свет бизи защита е девлесири. без защита на Бога. А ква проповед пралим пене, Този проповед, брати и сестри, касикая мен, нам говори созначини о оклоп, какво значи оклоп, со семенджи потребно, за какво нам е потребно им сар, ано свакодневно животи те користинале. и как можем у свакодневния живот да ги користиме. 6 глава Ефесцима, 10 стих. Шеста глава на Ефесци, 10 стих. Пенела менджи джихар. Najzad, braćo moja Penela, jačajte u Gospodu Penela i u sili moći njegove Penela. Obucite se u sve oružje Božje, da biste mogli održati Penela protiv lukavstva đavoljih. O Pavle kava stih започнини се клафи najzad. Павле този стих започнува се една реч. Najzad. И о Павле кате, И Павле тук, као да мангела нещо те заключини. kao да иска нещо да свърши, да затвори. Са су причинджа джия кана. Sve što je kazal do сега. А ни Ефесима посланица. Ефесцима посланица. А причинджалото живот и ано љубав, А говорил от живот на любов, ото породична односија, от фамилия odnos, ото послушност, от послушност, ото светлост. от светла. И кана мангелате вечера миđi круз кава стих, И сега иска да нам каже кроз този стих, да би садава аменте шајнџамте живина, да би све са то, що можем да живиме, мора мора те ојачинаме на Исус Христ. да оячamo Исуса Христа. А да вас значини Това значи да и снага за христијанско животи, да сила за един християнски живот навела кокоро амендар пралем пене. не долази само от нас, Веќе кроз однос со Исус Христ. веќе кроз однос са Исус Христ. Амен. Ми Нашите победина о грех, не можем да победиме грех, о искушение о изкушение или дар или страх, са амари собствено дисциплина. са наша собствена сила. Али шајте тржува чврсто, Али можем да стоим стабилно, ако и ням укорениме ако сме укорени Исусесени сила. у Исусово сила. О Павле користини ек војно израз Павле користи един израз от войска теуријамен. да се облачиме. А да ва правим пене на не позив нешто со чере и евкар и заврши неа. То не е позив, радиш един път и не трябва више да го радиш. А давај свакодневно одлука. Този е одлука. Всекој ден. И со свакодиве мени најама решеа, Как се меняме, как се облачиме сваки ден, исто джехар, овонико, исто така войник, свако сабале, свако jutro урјела пепи униформа, облеча своя униформа, лела пло оружие, взема свой щит, оружие исто мена джехар вајаните урјамен,
Исто и ми така трябва да се облачаме sa devlestro oklop. с Божий оклеп. I onda Penela među sljedeću stiha Đihar. И он да казва следващия стих. Jer nije nam borba Penela protiv krvi i mesa, nego protiv poglavarstva, protiv vlasti, protiv upravljača tame ovoga sveta Penela, protiv duhova pakosti u nebesima. A kava stih menini kompletno mari perspektiva, amaro pogled. Този стих меня комплетен поглед према света. A kava stih vačerija menđe Този стих нам говори da omanuša na nemare neprijatelja. да хора не са наши неприятели. A kava stih vačerija menđe da on neprijatelji Този стих нам говори да неприятел nevidljivo, не ga виждаме, ali postojini, али постои. obeng. Джаво. I Biblija vičinle otac laži. Библия му казва отец на лъжови. A dva šajte dihano Jovan, evanđelje po Jovanu 8:44. Той има в Библия Йован 8:44. Obeng ne mora uvek te napadinitu sa dijek sila. Джавол не мора константно да те напада с нека сила. Obeng često vela kroz iskušenje, Джавол долази много път kroz изкушение, kroz i obmana, kroz odbrana, kroz i dar, kroz strah, kroz i krivica, vina, kroz vinovnost, kroz oneopraštanje kroz neopraštanje im kroz oponos. и kroz поноста. I kroz sadava ebengestроци джанелни саво. И kroz sve to kad prođemo, cilj na đavola je Te udalji namen od devel да нас помери от Бога i te udalji namen jek avrestar. и да нас удали jedan от друг. Odeš u 3 stih Penela menđe Đihar. 13 стих казва така. Penela, zato uzmite sve oružje Božje, Penela, da biste mogli odupreti u zli dan i pobedivši sve i ostato i te čuvate tržува. O Pavle kate koristi nijek slika za korimsko vojniko. Pokaži nam Đipšala kad. Павле тук користи слику от един римски войник, Kova izgledini Ađhar. koja изгледа така. I možda o Pavle do kakva pisinđa u Angoleste veći nelo vojniko o rimsko pralem pene. И може док е Павле писал тия посланици, може римски войник бия тука пред Павле. I optihela svakova deo ti oprema i vojnikosiri. И он вижда войника. I dela za svakova deo je duhovno značenje pralem pene. И за свакия щит, за мач и за шлем и за всичко, що е на него, дава значение. Prvo stvar o Penela. Първа стvar казва. Penela, opashite bedra svoja istinom, Penela. A dva šajte značenje Đihar. Kibuti, ani porodica. I si тут prilika, То си говори за опасач. pojas istine. За пояс се говори, koji трябва да користимо всекой ден. Например, kibuti ili ani porodica, Идеме да работимо, фамилия. i si tu prilika nešto te prečutine. Имаш прилику нещо да не казваш. I si тут prilika možda nešto te ulepšine. Имаш прилика нещо да правиш нещо хубаво. Ili pa te hovave. Или па да лъжец. Da bi tu isperea nekoj nešto da te. Да би ти бил голем човек. Ili da bi izbegavineo posledice. Или да не би бил ти виновен за всичко. Ali o pojas istine si kajemen jek stvaro. Али пояс истина се казва, Te odlučina, te pričina je istina pralem pene. I jako na ne bud putiloki. да отлучиме да говориме само истина. Te nagradina mendar lažno slika. Да не градимо от нас лъжеца. Već o koja stvarno slika sa vejnjam. Вече стварна слика, реална слика. 300 stvaro sa vosi kajemen. Anglodevel pralem pene. И третия ствар, който нам Бог говори, Da morate tržuva iskreno imani molitva. да мора да стоимо искрено и у молитва са Бог. Nana te glumina savršeno veran Anglodevel. Да не глумиме съвършена вера. I istina. А знаете ли къде има най-висши глумци? Знаете ли кои си най-висши глумци? Кай? Па двата умема, че жена.
Морате жена ек, да е истина и да вас уичери сако ек тан. И мора да знаем едно, да е истината нещо, що стои све на едно место. Бизи истина, са разпадини пе правилен пене. Без истина у наш християнски живот све се разпада. Ек хрещанин морате живини искрено глодевел. Един християнин трябва да живее със Бога искрено. Бизо лицемерство, бизо лъж. Без лицемерство, без лъжац. И истина от Олаф и Девлесоро, Истина от реч на Бога валяни товел темели трябва да буде фундамент. За сасочирая. за всичко, що правиме. И ако вас са валяни свако момент да те поставини всекава питание, И що трябва вечерта да свако да се мисли за питание, живинава ли е ни истина? дали живеем у истина, Причинава ли истина? дали говорим истина. Jer istina pralim pene oslobodini, Jer истина освобождава, a o laž zarobini. а лъжец се зароби. Олаф иде влестро пенела, упозначите истину и истина че вас избавити. Реч на Бога казва, опознайте истина, истина, че ви дава. А че не ли со истина? Знаете ли какво е истина? Олаф иде влестро. Реч Божия. Дуйто стваро савова черия менđe пенела теориямен Друга ствар, koja nam govori, казва, оклоп праведности. оклоп праведности. Десини пе ситуация, дали нека се деси саулокова? Дали се на некој случало това? Те обтужинентут за нещо? Да ти казва да си Те оговоринентут? да прича о тебе сишто? Или те мучини туто savest zbog опрошла грешки? Или да мислиш от прошли грехове. Ali oko pravednosti pralim pene. Ено, па ни екорта санја на врихлюе. Ali okolo pravednosti si kajemen trin stvarija. Оклоп праведности нам казва три неща. Подсети мен да одевел прихватина мене съвкеса вей ням. Бог нас прихвата такви какве сме. Да мен на ням грешка правим пене. Да ми нисмо виновни. О около праведности си каjemen те живина ispravno svako dive. Оклоп праведности нам говори да живиме у истина секој ден, A na tirina zlo za zlo. а не да връщаме зло за зло. Trito stvar penela o okolo pravednosti si kajemen Третия ствар говори да оклоп нам казва te ana prava odluke kolaj moralno ispravna. да донесеме у нашия живот изправни одлуки. Ali šunen kad, čak i kad niko nadikela pravim pene. Аба слушайте сега. И нещо, кад никой не вижда. O oklop sa sudikaja kad te pravim pene, Оклоп, kao što vidimo тук, zaštitini ovilo. има да защити сърце. Isto džahar, i da влесли pravednost, Исто така, Божия праведност, štitini amaro duhovno vilo. амин, аба щити наше духовно сърце. Pravim pene, a da vana ne amari pravda, Брати и сестри, то не е наша права. već Isusesri pravednost, Вече Исусова праведност, koja je minđe darujme kroz ivera. кој нам е Бог дал на дар кроз вера. I oko vas uvaljaните čera, И то, що трябва да радиме. te na dopustinao greške, a to prošlost te obashrebine men. Да дозволиме да не дозволимо да грехове от прошлия живот пренесемо нови живот. A da lese so devel dihelemen kroz Isusesri pravednost. За това, що нас Исус гледа кроз праведност, A nana kroz amare promašaja. а не кроз наши грехове. Trito stvar o penela, opujte penela noge spremnošću za evanđelje mira. Третия стар казва, обучу за Евангелие мира. Bud puti avena svađe, ani porodica, Много път се сважаме у породица, ani kanđiri у църква, ili kibuti. на работа. Ali oko vas su si kajemen o evanđelje, Али Евангелие му казва te ne reagujna impulsivno. да не реагираме импулсивно набързо. Te birina razgovor umjesto svađa. Да бираме договорение вместо да се сважаме. Te na širina konflikt Да
Да не шириме да се сваđаме. već te rožda rešenje, pralim pene. Веќе да тражиме решение. I o rezultato sadava, Резултат од всичко тоа a човек е stabilno остаеш тука каде i na klizinea kroz gle emocije. и нема да клизаш кроз твои емоции. O rimsko vojniko dihaja kate Римски војник i sile zorale sandale има чврсто обувки i šajte tržol stabilno. и може да стои добре. Isto džaharija men šajte tržovat čvrsto, Исто и ми така може да стоиме чврсто ket piraja e devleja. кад ходиме с Исус. Im ke disiamen mir e pralejme И penjaja. кад имаме мир са брати и сестри. I okova sovaljaните че рамен им tu kroz zakava, И оно што треба да правиме аз и ти кроз този нешта, sarkaj džaja де год идеме, vajaните unосина mir, a na nemir. треба да уносиме мир, а на не. Jelo evanđelje na ne samo poruka za ko spasenje, Евангелие не е порука само да се спасиме, već i poruka mira, pralim pene. веќе и порука мира, љубови. Štarto stvar ova čerije džehar. Четврта ствар казва, Uzimajte penela svak da štit vere, koji možemo penela ugasiti sve ognjene strele nečastivoga. Pa koga džika nekala godina. Da li desin džapetu men džekava? дали вам се десило нешто случај? A vela će misla, Нешто ти доđu глава. odevel bister džama. Бог ме забравил. Na nesmislavишete molinama. Не треба да се молиме. Me nikad naka promeni nama. Аз никад не можем да се променим. Pralim pene. Брати и сестри, Kedi njan čvrsto, kedi si to od štit vere. ако си ти чврст, ако имаш тај штит вере, Svakoja misla koja vela to beng, tu na prihvatinola sa istina. всичко што долази у твоje мисли од џавола, ти не прихватиш као истина. Dujto stvar sa voće reja, kedi si to štit vere. Друга ствар која правиш кога имаш штит вере, Podsjeti ne tu proobećanja edevlesere. ти мислиш на обештање Божие. A dže ne li sa ovo obećanje edevlesoro? А знаете ли какво е обештање Божие? Da nikad nako čajamen. Да никад нече да нас Da остави. uvek kao vela menca. Увек ќе да буде с нас. Hem čera je sledećo stvaro. И радимо други ствари. I dalje molinaja. И далje молиме. I ako nadihaja odgovor odma. И ако не виждаме одговор од I dalje molinaja pralim далje pene. молимо, брати и сестри. I rezultata da lester dže ne li sa vo. И резултатот това знаете како е. Osumnje ka ven. Сумња ќе дојде, Ali kroz štit vere али кроз штит вере, nakaštite po godinentut. накаштите Богодине. Добре, ваше. Ме извини нама за определови пења Бугарија. Аз се извинявам за братя и сестри от България. Стварно из срца мангалте поможина. От сърце искам да превеждам, за да разбирате, Едо ама бор кобор джанав, толкова колкова знам. али волинаото ми на 22 битвите жена. Ама това трябва да знаете, че ви обичам много. Шај дај бро аплауз за мреде вес. Обенго, неприятели, Сотона stalno фрдела да ла стреле. стално нас гаджа. Kroz i sumnja, Кроз сумња, optužba, оптужба kroz i dar, и кроз страх, kroz iskušenje. кроз искушение. Ali šunin šukar, Аба слушайте добре. oštit vere, Штит вере. mudarije da la strele, pralim pene. Заштити не ла стреле коз... Ja. A da lese stoji vera, pralim pene. За това што вера, брати и сестри, Podsjeti na menu probećanje da lesere. нам казва за обичање Божие. I ke do benga velite penelče, И џавол кад доđe да ти казва, odevela čavđatut, Бог те не иска. odevelva čeriće džihar, Бог ти казва така. nikad naka čavaftut. Никад не искам да те оставим. I ke do benk penelače tu njan nikoj ništa navredi neja. И кад ти џавола каже ти не си добар, не вредиш ништо. A i vera penela džihar, menjum čavo je devlesoro. Amen? А вера ти казва аз сум дете на Бога. Amen. Pa što stvar odihaja,
Пенела Минджеджихар. Узмите пенела шлем спасения. Пета ствар казва, узмите шлем, капа, спасение. Кобор пути пеляна ни депресия. Колко път си пал от депресия, от нервоза? И ситу страх за кло будучност. Се плашиш за твоята будущност. Или ситу осечай да најнян доволно шукар. Има, мислиш да не си добър. Али о спасение, о шлем спасения. Али о шлем спасения Подсетинито да ту припади не е да влесе. ти казва да ти припадаш на Бога. И о шлем спасения, О шлем спасения подсетинито те джане да кло спасение ти казва да твое спасение на зависини от окло разположение. не зависи от ти как си разположен. О шлем спасения, Шлем спасения пазини кло те напереяно очай, им те намързине коркоротут. чува твой ум. О шлем пралим пене, Шлем, брати и сестри, пазини амаро шеро, пази наша глава, амаро ум, амаре мислия. този, що мислиме. Мора сарете призданина, Мора всички да признаеме да буд битке да много битки управо да те води не напе. управо се воде тука. Ако о неприятели шайте убединито да најнян спасиме, Ако ти неприятел казва да не си спасен, да најнян вредно, да не си вреден, да одевел на вредини ништа, да Бог не вреди нищо, обенг те джане да побединджа. сутона е таа победа. И око вас ловајаните че раз свако сабале ке душтаја, И šta treba da radimo svako utre kad ustajeme, те подсети намен da se posjetime кроз акава лафи, шунен шукар. kroz ovata duma. Ме и njum спасиме кроз орат е Исусе Соро. Аз съм спасен kroz... Шај ли саре заедно те ваджиракава? Може ли всичко да казвamo? Ме и njum спасиме кроз орат е Исусе Соро. Амен. Аз съм спасен kroz кръв на Христа. Амен. И мој животи припади на Исусе И се. мой живот припада на Исус Христ. Шовто ствар окова вечери име Джеджихар. Шеста ствар, koja казва така. Тела омач духа, Да вземем мач на духа, ковај олафие девлесоро. koja je reč na Boga. Да си не напе був пути ситуација, авајано искушение, авајани дар, ано без, ано завист, Много пut dolazimo u iskušenje, u problemi, u poteškoći. авејано искушение те чере нешто сој велма погрешно. Dolaziš u situaciju da napraviš neki veliki greh. Али омач духа, то ест олафие девлесоро, си кајаме на Джехар. Aba mač na duha, odnosno reč na Boga nam kazva drugačije. Те изговорина или те сетинаменото олафие девлесоро на два тренутко правим пене. Da govorime reč na Boga. Те користине стихија, те користине молитве. Da koristimo stihove iz Biblija, da koristimo molitva. Те не одлуке у складу са олафие девлесоро. Amin. Da donosiš odluka u skladu sa Boga. Анана, ано емотивно стање, кед највише њан нервириме. Aba ne u emotivno stanje kad nesi dobar s glavom. И кед примени не омач духа, правим пене, тучено животи, Kad primenjuješ reč na Boga u tvoj ti život, о резултата вела кава, шунен шукар, на само да брани не ото бенг, rezultat je така. Не само да се браниш от дявола. веќе побединолено на Исусе се. Амин. Веќе го победиш у име Исуса. Прала им пене, омач духа, Брати и сестри, маш духа. а давај ек офанзивно оружје, Този е офанзив. оружје за напад. Оружие да напада с него. О Исус, оле, побединджа, ани пустиња. Амин. О Исус е него победил у пустиня. Писано е пенела. Реч казва, писано е. Писано е пенела. Писиме. За свако ек искушение бенгесе. За свако едно изпитание, за дявола е казал Исус. Прала им пене. Олафие девлесоро. Брати и сестри, реч на Бога, Делотворно. делотворна, Дживди. жива. И кед изговоринола ни ек сила, И kad го казваш на една сила, тоест кед изговоринола ани вера, odnosno kad го казваш и верваш то, što казваш, анолате и си сила прала им у пене. реч има сила.
И ако вас омагавате охрабринавто мен, И то, що искам да вас охрабрим, ма боринту са кле мишлења, nemoj da se boriš s tvoja къл, са кле емоcije, с твоя къл. ма боринту са осаветија кова делато кава свето. Nemoj da se boriš с съвет, koji ti dava този свет. Користин олафи девлесоро. Користи реч на Бога. Сикјов на памет, Научи на памет. Библия. изговорин, ано молитве да вас усикјове на Изговори памет. у молитва, той ще учиш kroz Библия. Ка правеото 18 стих Ефесцима. Халелуя. Па на сати време бруда и завршина. Таман те перо на Исус. Ама како причам, како зборим Булбул? Супер. Па аз знам да ќе кажеш да е тоа. 18, 19, Дикено Павле сар завршини и правим пене, а кава деокате. Ама гледай Павле как казва при крај на овој. Пенела, со сваком молитвом и молбом Пенела, молите се у свакој прилици у духу Пенела. Uz to Пенела бдите и истрајно се молите за све свете Пенела. Молите се и за мене да ми Бог да праву реч kada otvorim usta Пенела, te da hrabro obznanим тајњу радосне вести. Амен. О Павле, Можете да отворите на телефон. Ефесци, Ефесима 6. Ефесијани 6, 18. Да, на български. О Павле правим пене кава позив завршилне кроз и молитва. Павле този позив иска да завърши kroz молитва. Jer бизи молитва Jer без молитва ни е какава оклоп со шунџама кана, ни един оклоп, koji smo slušali do сега, на ноле функција. nema funkcija. И молитва Молитва повезинаме са два извор котара вели сила. повежена с извор, odakle dolazi sila. А два извор одевел правим A пене. този извор je Isus Hrist. Шуне со Пенела, молите се Пенела у духу Пенела у свако време. Казва, молите се от дух всекой ден. А да вас начини, ани свако ситуација кој теј њан, То означава на всеки ден, всяка ситуация, ано свако околност кој теј њан. всяка могучност къде си. Чак Пенела непрестално те моли намен. И казва, непрестанно да се молимо, без да стоим. А мен пути сочире. Много пута ми що работим? Покушинај остварија те решинален кокоре. Покушаваме да ствари проблеми решиме с нашите си. Па тек онда починајте моли намен ки ти хај веќе да на немен излаз. И kad видиме да нема отговор, kad je трудно, ми почнеме да се молим. Али јек војник кој де влесоро, шунен шукара кава. Али един войник на Исус И молитва на неолесоро последно оружие правим пене. молитва не е него последно оружие, да нема више оружие. Веќе прво. Веќе први. О Павле и јако оно затворија ки ја посланица писини правим пене. Павле пише този посланица у затвор. На молини пе те овело слободи ме. Пази не шукар, шунен шукар. Не се моли да буде ослобожден. Со писинено 19 стих. Šta казва у 19 стих? Пенела, молите се и за мене, Пенела, да ми Бог да праву реч, када отворим уста, те да храбро обзнаним тајњу радосне вести. Замислен, манушено затвори. Замислите, човек у затвор И на молини пе те овело слободи ме. не се моли да буде ослобожден. Веќе молини пе те деле одевел права лафија, те објавино Евангелие. Веќе моли Бога, Бог да му да мудрост да говори Божји думи. Правим пене. Брати и сестри, А да јек право вило. то е едно право срце За јек војник кој Исусесоро. за един Божji войник. Те прославиније девле. Да прослави Бога, Те објавиније девле. да објави Бога, Без обзира, ано са во околност на лазини пе правим пене. без обзира къде е, куде е. Правим пене. Брати и сестри, О свето, узаламенде. свет А да јек бојно поле. е тука при нас. Този е поле за борба. О мине, о џавол, о бенг. Поставино искушења коса остране. Дявол покушава да постави мине, да нас минира със свих стран.
Ali zapamtite na kava lafio Исус опенджа, ме побединджумо свето. Аба запамтите едну ствар. Бог казал, победи света. И шун са ви и кли и мли улога на кава свето. Слушай, šta е твоя и моя улога този свет. Нана те победина кава свето. Не да победим от този свет, Веч те търджовани победа, веч да стоим от тука, къде сме победни. коя у Исус веч побединджала, пралим пене. Коята борба Исус вече добил. И далеце ако приметинджен и кекачитинен, а никакя глава, И сега, ако то примените, що пише тука, от този глава, 3 пути о Павле поновини е клафи. 3 път Павле казва една дума. Терджовен. Станите. Стойте. Терджовен. Стойте. Станине. И ке давело проблеми мангавате вечера в чиек. И бака долази проблеме. Ма наш. Не бежите. Ма паничин. Не паничи. Ма одустаин. Нема да достанеме. Веч терджов. Чвърсто. Вече стой тука, къде си. Ани сила е девлесири. Усила на Бога. Jer diken su penela među Olafi i Devlestoro, Efescima 6.13. Penela, toga radi Penela, stavite na sebe Penela punu Božiju borbenu opremu, da biste se mogli odupreti u zli dan, te da ovako pripremljeni možete čvrsto stajati. Amen. Алелуя. И ке до животна битке започни не направим Пене сетинту окала ствария. Меки слика која су пенju. Kad životni problemi kreне да ради во твој живот, сети се šta ти Бог казва. И истина, пазиниту тото лаж. Истина те чува од лъжец. О праведност, пазиниту то ти кривица. О мир, о то немир. Мир те чува од немир. И вера, пазиниту то ти дар. Вера те чува од страха. О спасение, пазиниту то то очај. А спасение те чува од разочарение. О лафие девлесоро, пазиниту те наперени сумња. Реч на Бога ти казва да не сумняш. А и молитва прале им пене. Амин. А и молитва повезуинитут са о небо. Молитва ти дае вајфи од неба. И далесе подсетинджеравату мен те ориенту мен са рекава оклоп. И сега вам кажем, всички да облачите тия оклоп, Надалеси со туда раја, не за това, що се ти плашиш. надалеси со тудја не да ињан, веќе далеси со тудја не да ињан вичи ме, Веч за това, що ти знаеш да ти Бог послал позив, те терджове чврсто, да стоите чврсто. е Исусесени сила. У Исусова сила. Jer diken Olafi devlesor со вечере менџе. Прва Јованова, Šta kaže реч Божja? Прва Јованова. 4 глава, 4 стих од дујто дел. Пенела, jer онај кој е у теби, веќе е од оног кој е у свету. Амен. Шуне шукар, jer оковакова живинија на туте има на манде, Onaj koji živi u tebe i mene, ови буд побаро около естер ковајано свето. А ковајано свето обенг пралим пене. А оковакова живини на менде, ови буд побаро естер. амин. Onaj koji živi u tebi, Isus Hrist, je mnogo veći od това koji živi u sveta. To je đavol. Амен. Каза молинавто мен катериара марешере. Девла достојни нјан да примине свакоја слава, хвала, част и величанство, Исе Христе. И окова су молинитот ми душа, но кава моменти, Исе Христе. Те ујачи немене ни кли сила, Исе Христе. Девла, поможи нам че свакодневно те урјамен кло оклоп, Господе. Кли истина, кло праведност, кли вера, кло спасение, кло лафи, Исе Христе. Девла, демен мудрост, те препенджара е непријателје, Исе Христе. И демен храброст, девла, те тржува чврсто ни кли победа молинитот ми душа, Оче Свети. И нека кло мир, владинија на Маревиле, Исе Христе. И нека кло нав, Исе Христе. Молинитот ми душа овел прослави ме кроз амаре живоче, девла.
Devla molinava tu te благословинеме на квакур, колкова е на мен англаменде, Исе Христе. Те благословинеме маре породицена, маре чавен, а маре буча, Исе Христе. И сасо качера, Девла, те прославина най-пред обаро, свето свемогучо анав, Исе Христе. Па тек тад, товела менджи ки снага, емко охрабрение, Исе Христе. А кава само инджум у име Отца, Сина и Светога Духа на висини. Амен. Хочеш тук? Шунджамик предино лафи. Чухме много красивото слово. Ерат добиндженик путоказ. Тази вечер приемахме един път как да вървиме. А кя посланица е гдром перим прав. Този послание е един път. Саво храбро Исусес ученикото е. Как трябва да станеш верния войник на Исус? Е бенгей си ек циль. Дявола има за един циль. Те перай тут иман. Да обори теб и мен. Те перайте породица. Да обори твоето семейство. Те перайте брак. Да обори твоя брак. Он на гюрина вер нища. Дявол не идва никъде другаде. Але ако туджа не олаф е девлестро. Ама ти, ако познаваш Словото на Бога, Ту нака му коле се там. ти няма да му позволиш место. Ерат. И тази вечер Лекя посланица. вземи този послание Леква лафи. и вземи този слово Живим палолесте. и живей по него. И мадера. И не дей да се страхуваш. Ичето Исусе се ко обичание. И фани се на обещанията на Исус. Кодва да приня ме победин джуно свето нанесо те дара. Фани се на това, че Исус е казал, аз съм победил свят и няма за какво да се страхуваш. И киди сето проблеми. И когато имаш проблем Ани породица. в семейство, Ано брак. в брак, Амалея, приятелея. с приятели, другарите, Маче сваджата не бенгестри воля. не дей да се карате да докарвате воля на дявол. Починте молине. Почни да се молиш. Починте молине, квайче чутно лафи, квай живо истина. Почни да се молиш, защото това е живата истина. О храбро. Бъди храбър. Маке да вено проблемите перавето на аксо пенена марерома. Не дей, когато идва проблеми, да падаш. Киди си ту проблеми мангалте вечера. Когато имаш проблем, искам да казвам, Е девлей си план туче. Бог има план за теб. Сигурно. За сигурно. Че е пример къде автоме. Един пример. О проблеми е къде. Проблема е тук. Туй на Катар. И ти си от тази страна. И е кена. От девелете. И ту веляните на ке, коро девелте джа. Ти трябва да минеш, да отиваш към Бога, Али едно машкаро бенг. ама в средата е дявола. И тут на мукелето те джа джо девел. И той не те пуска да отиваш към Бога. Сарка ве джо девел. Как ще дойдеш до О бенг Бога? на мукелето. Дявола не те пуска. О Исус сар побединджайсте. О Исус сар побединджаете. Е бенге ко ки пустиня. Исус както е победил дявол в пустина? Сар, кроз олафе девлестро джарли. Как? Чрез Словото на Бога. Е перат нековел порукате починете, че ти не олафе девлестро. Е, тази вечер нека да започнем да читаем Словото на Бога. И те тек тад мадера. И тек тогава не дей да се На застрахуваш. месо се те дара. Няма за какво. Отвел нека благословени тумен изобилно. Господ нека да ви благослови изобилно. Тумен, тумаре породицен. Ваш и вашите семейства. Тумаре финанси е тоструко. Вашите финанси, Тумаре плановя. вашите планове Сасо родено девел отвелте дел тумен. и всичко какво потърсите от Бога, Бог да ви даде. И прокламиринава Исус сестро помазание опредер туменде. И прокламирам помазанието на Исус върху вас. Околе се касе валяни додри, прокламиринава Исус сестро рад опредер оленде. Той, който се нуждае Господа догосне, прокламирам кръвта на Исус върху него. Шайсър канджелите вечерек баро амин. Амен. Одевел нека благословени тумен. Дай баро аплауза маре да влезе. Одевели баро, одевели силно. Дикамен, авер курко, дикамен от 5 сата. Следващна седмица също от 5 часа. Молинава тумен, нек авену 5. Май клювен док на молинамен Отче наш. Анто ще ме репред. Нека да се изправим. И опрости нам духове наши, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I ne navedi nas iskušenje, već izbavi nas od zla, jer je Tvoje carstvo, i sila, i slava, na vek vekova. Amen.
Алелуя,